Здравейте! Ние ще сме водещи на Плюс фестивал Пазарджик 2014! Аз съм Александър, а това е моя колега Лазар. С него ще бъдем водещи и ваши домакини в 3 незабравими дни. А дните вече са ясни. Те са 12, 13 и 14 септември. Плюс фестивал ще бъде нещо ново и необикновено за Пазарджик, региона, а може би и за България. Сигурни сме, че ще пресъздадем уникална фестивална атмосфера на двете ни сцени, които ще бъдат на острова и тортата. Началото на фестивала ще бъде дадено от музикално шествие, което ще стартира от тортата. Там DJ Nkok и DJ Silver ще бъдат вашите специални диджеи. Ние ще направим готина обиколка на града с много яка фестивална атмосфера и ще отидем до вечерната сцена. Но тортата ще бъде нашата дневна сцена, където още от сутринта ще има различни активности, включително флашмобове, workshop. Лео ще готви много вкусоти за всички гости, както вече сигурно сте запознати. Ще има много награди, ще има много томболи, ще има специална лаунж зона, където ще може да играете джаги, да играете настолни игри и да почивате на едни огромни възглавници. Ще бъде много яко, не пропускайте. Ще има и музикална програма с много танци, музика и забава. Както вече казах, вечерните концерти ще бъдат на острова. Там голямата сцена ще бъде домакин на най-яките имена на българската сцена, както и уникални изпълнители от 6 различни държави, включително Италия, Англия, Полша, Румъния, Сърбия и Македония. Най-добрите български изпълнители ще бъдат в Пазарджик на Плюс фестивал. Това са Графа, Михайла Филева, Дичо, Полигенова, 100 кила, Били Хопето Прея и Дивна. Ще има най-различни участници от цяла България, включително танцори, групи, банди, индивидуални изпълнители. Ще има много поп, R&B, хип-хоп, рок. Ще бъде убийствено, ще има готино пиро шоу, ще има и най-различни игри за вас, публиката. И да не забравяме, че като на фестивал ще има много готино хапване и пиване, където всички ще може да се насладите. Както името само подсказва, ние организаторите ще се постараем вие, публиката, да сте максимално въвлечени в нещата, но как, ще разберете на място. И не случайно са избрани тези дати, защото това ще бъде най-подобаващото изпращане на най-якото лято от 2014. И да не забравяме мястото. Град Пазарджик. Да не забравяме и датите. 12, 13 и 14 септември. Плюс фестивал. Ние ще бъдем там. Бъдете и вие. Готови ли сме? Да. Здравейте! Здравейте! Ние ще сме... Здравейте! Здравейте! Ние ще сме водещи на Плюс фестивал. Което човек първо представи се останалата клипа. То другото вече ще тръгне. Да, 100%. Здравейте! Ние ще сме водещи на Плюс. Здравейте! Ние ще сме водещи на Плюс фестивал Пазарджик. Извинявай, да съм. Здравейте! Ние ще сме водещи на Плюс фестивал. Ей, казахме го. Здравейте! Ние ще сме водещите на Плюс фестивал. Толкова повтаряй. Айде. Здравейте! Ние ще сме водещи на Плюс фестивал Пазарджик 2014! Че това не гледа човек. I can't get... Аз не мога това. I can't get... Каките имена на българ... Едни от Ще се... Те яко така, че идвайте. Друго какво ще има? Зумба ще има. Друго? Много неща. Наградки нещо няма? Нещо за ядене, за пиене. Томбула нещо? Забравих, добре. Айде пък.